Я много магазин. Много магазини. Ти от тук, ако не си вземеш дрехи, не знам откъде ще си вземеш. Да, снимавам. Тук има, виж, коте. Дънки, работи. Тук всичко е. Те са по 180 лири дънките. Тоест лири са 7-8 лева. 20-25 dönümü var. Atıyorum. Вижте с какъв цвят са. Това е много хубав цвят, светличък. Аз пък не ми харесва този цвят. Ти какво искаш? По-тъмни? Ми ето ги тук по-тъмните, бе. Ти не щеш ли дънки на ти вече? Не, аз не си имам. Спокойно, аз те виждам. Тук виж. Чорапи за без пари. Ве, виж какъв цвят има. Електрик. Ще една Мариана чорапа. Ако има, дай взема някой чорапи, бе, човек.